Вече се прибрахме. Днеска още един ден сме отпуска, да може да се осъзнаем, адаптираме и разбира се да изперем всичките дрехи. Може би, не знам, до сега са 4 перални. Има още доста. Не знам дали ще стигнем 10. Обаче толкова ми е спрял мозъка, че не знам, все едно не съм на този свят. Определено успях да се откъсна и малко да си почина. И сега седа на терасата. Притеснявах се, че тези цветя няма да ме дочакат живи. Обаче те взеха, че оцеляха. Оцеляха, ама то май е имало няколко, 1 или 2 дни дъждовни и може би това ги е спасило. Даже ми изглеждат пораснали. Мисля си, че бяха така някакси до тук. По-високи ми изглеждат. И това е от миналата година. Тези са къщата. 4 са май или 5 саксията. 4-5 са вече. Че едното беше много съсипано. И събрах ги в една секция. Ама те взеха, че оцеляха. Даже има доста пъпчици. Ето и тук. Аз много обичам да седа на терасата. И затова се измъчих и с този декинг преди 2 седмици. Ама сега ми е много приятно да се седа и така като е тихичко. Но там имаме и малко като горичка, дървета. И чакайте дали ще ме ето е. И се чуват птички. И сега като е делничен ден и всички хора са на работа по обяд, няма никой. И така, отивам да си простроя една осичка. Тук иска да внесе смут в системата. Отивам да си простра прането и да пусна следващата пералня. Айде. Стига съм мързелувала.